Айде, танцувай, ако ще танцуваш. Ще ти пусна предната песен. Предната песен да ти пусна. Искам предната. А? Предната. Следната песен. Добре, ще ти пусна предната песен. Ето. Айде, ти ме танцуваш. Айде. Айде, как беше? Така. Стави ли? Емче. Ще ти спра музиката, ако няма да танцуваш. Еми. На кой ще пляскаш? Хайде, стани да потанцуваш и си лягаме. Няма време. Стани да ми покажеш как се танцува, нали ще ме учиш? Еми. Айде, мамо.